звуци наша края. Бигу кратък пая. Кажи бе, брапо. Мало съм сел да се отморим от дете и да ми се слегне ручък, бе, бабо. Де да радим? У месаро я да радим. Па ти знаш да ми е живот бил угрожен от стране свиня скоро, бе, бабо. И да ме страя от кръв. Не интересно е, та. Па съм ти я крив, що сме у финансиски пличак, бе. И аз съм крив. Дочувам. Па брапо бе, овай месец нас скратили Еленини за 100 евро, брате. Ньен чал има неки проблем са шулеви, бе, бабо. Е съм я кривил негов чмар, бе. Мъж! Ало, брат мой. Що радиш, бе, Петровичу? Ништа я, бе, брат, идем сутра на посо, бе, тебе. У месару, бе, бато. Замисли, бе, бате. Е, бабо, бабо. А отдакле знам како се зове на пиец нека, бе, брат. Кръв невиног ягнята, бе, тебе. Шалим се, бе, не знам како се зове. Кажи ми, брате, да не можеш да ми познамиш неки ножичо на ко мало велики, брате, ко Майк Майерс из петък 13, знаш? Како щачи ми, бе, брате, да обадам лешеви от четвороножци, бе, бато. Немаш, а. Айде, чу ти явим сутра, бате. Айде, чуемо се. Чао. Добър дан, у месаро, бе, брачо. Любим свински ногице, брат, и димни на ребра, бато. Еси ти шеф? Драго ми е, бата. Баба ме послала по-лагано и препоруци. Добър съм с ножеви, ово оно. Да се преслучам, а? Де? Хала. Добър дан. Дедо! Не пипай витрино с пръсти, бе, бато. Па не мог да побриша мотисти само, бе, цел дам, бе, брате. Ко да съм изтържител из Майамия, бе, брате. Кажи, бате. Кажи. Кой кулен? Стави лъко. Не можеш ти да ядеш то, бе, дедо. Твърдо. Сту вещачко вилицу, що си направил преко социално, бе, бато. Добро, де се лютиш, бе, брати са? Бато, добър дан. Фантастично, що си се отлучил за ой потес. За посъл. Дачеш ми 400 грама прашке шумке. Жан Пьер обожава прашко шумку. Са президент на Амазон у хръскавом багето. 400 грама, молим те. Нема проблем, бе, комшо. Сад ти нарежем. Ако би могло то мало, Тани, молим те. Батице, ипак мало дебле, любите комшия. Брато, одучуй се, брате, нисам ти я овде местни нарезък, бе, бато. Значи, брате, дебил Тани, иначе чути насечем, брате, шункарицу, що съм ми ударил мало при инфузию с воду да отежа, бе, бато. Па че се нахраните с мокро, бе. Нема проблема, човече. Нарежете свободно, како ви мислите. Кажи, шефе! Кажи, брат мой! Не стал кило паризър. Видел съм кой, брат. Два пацова. Брат едан краде, а други му държи витрину. Там долу де са паризъри. Ко реко да съм я, бе, ко ме видел да яде, бе, бато? Кажете ми очи! Нико шефе не поштуе, брате, мою искреност, брате, и лагано морално чисточу, бе, бато? Отказа! Намочам ти се попилечи желуци. Мъж! Шта ти реко, месар, бе, бабо? Да съм поел кило паризър. Бунжур на клевето, бе. Лаже, бе. А ти реко, брате, що съм прав без рукавици и учет цел дам бели бубрези. Що ми смърде руки на муда от волови, а? За никакво пару, то ти ни е реко. Айде, чути звони ми андроид. Бабо, не бой да псуеш, чуем те како псуеш в себе и обрадо, бе, брапо! Че ме запости Петрович сутра у перионицу. Пере малфе на криминалци, брате, лепо, и боли ме курът, бе, брате.